Здравейте, дяволи! Днес правим малко по-различно издание на Сфракаста, съвместно с издание на Трибуна Ман Юнайтед. Днес на гости ни е Йоан Христов, водещият на Трибуна Ман Юнайтед. Здравей, Йоане! Здравейте! Приятно ми е да направим тази съвместна колаборация, съвместен на така проект и дано за бъдеще да се превърне в практика и вие да имате поводи така да ставате все по-големи, да растете и да все по-добре и технически да създаваме неща, които да се харесват и на вашите, и на нашите фенове и така да си създадем хубави общности. Дано, дано. Разкажи малко и за вашият формат, тъй като в момента този запис на видеото ще бъде излъчен и през двата канала, и този на Сфракаст, и този на Трибуна Манчестър Юнайтед. Разкажи малко за каналът ви, от кога го има, колко последователи имате? Да. Ами към момента са така около почти 1000 абонати в канала, но разбира се имаме и други социални мрежи, всичко започна от страница във Facebook, където имаме над 3000 последователи, имаме Facebook група, където момчетата, така феновете на Man United и наши приятели постват, коментират, създават се дискусии. Трибуна Man United е фен групата. В Instagram имаме също Трибуна Man United на латиница. Така акаунт, който има вече над 15 000 последователи, ако не се лъжа. Въобще видеото ще бъде качено в нашия канал. В описанието на всяко едно видео има линкове към всички наши социални мрежи. И всеки, който се интересува, може да ги проследи. И ако има така и от вашите хора, някой, който симпатизира малко или много на Man United или му е било детско пристрастие, пък после се преориентира, може да се абонира, както се казва, за нашия канал, ако му е интересно да следи United, тъй като на мен лично ми е доста интересно да следа Нюкасъл. Имам си даже от Нюкасъл така играчи, които ми допадат, харесват ми като персоналност и като игра. Така че да, правим тази колаборация да бъде едно приятелско такова. Един приятелски проект между вашия и нашия канал и вече който където иска да гледа видеото. Надявам се да хареса и на двете страни. Да, и аз се надявам да хареса и на двете страни. Живот и здраве за напред, ще правим още такива колаборации, тъй като предстои първият епизод на едно подновено съперничество от преди години. Аз самият станах фен горе-долу в тези години, в които един от основните конкуренти на Манчестър Юнайтед беше Нюкасъл. Надявам се и за в бъдеще отново да се върнат тези години. А сега на темата, за която сме се събрали, финалът за Купата на Лигата, който предстои сега в неделя. Искаме само да споменем, че преди този матч в неделя, в момента записваме и преди матчът реванш между Манчестър Юнайтед и Барселона за Лига Европа. Така че може фактологически някой от зрителите вече да има малко повече информация от нас в момента на гледането на видеото. Но ще коментираме основно фокусът, ще е матчът между Манчестър Юнайтед и Нюкасъл за финалът за Купата на Лигата. Един матч, който за двата отбора е доста, така да кажем, матчът на сезона до момента, защото специално за Нюкасъл това е от над 20 години не сме били на финал за купа, макар и втората по важност купа в Англия, а третия по важност трофей в Англия. Но все пак знаем, че Манчестър Юнайтед също отдавна не са взимали купа за стандартите на Манчестър Юнайтед. Така че това ще е един матч, който очакваме с интерес. Какви са твоите очаквания, Йоане? Ами, преди да споделя моите очаквания, аз искам да също да обърна внимание на това, че ние наистина имаме много важен матч с Барселона. Той е от гледна точка на престижа изключително важен, тъй като не е за купа или за финал. По-ранна фаза от турнира Лига Европа е. Ние имаме добри шансове за участие за финиширане в четворката в Англия, така че не ни касае особено и купата в Лига Европа от гледна точка на класиране за Шампионска лига, което тя дава. По-скоро от престижна гледна точка за нас е важно да отстраним Барселона и предполагам, че ще се хвърлиме с всички сили. Важно е да се уточни, разбира се, че снимаме преди този матч, защото не се знае. Аз лично си пожелавам да всички момчета от нашия отбор да се измъкнат живи и здрави от този мега сблъсък с Барселона и да
да няма контузии, да няма такива драми и така нататък, тъй като определено и за нас е много важен матч с Нюкасъл, с оглед на това, че все пак е един единствен матч и титулата, т.е. купата е на една ръка разстояние, докато ние с Барса, нашите фенове са много ентусиазирани, защото си е пак такъв сблъсък на гиганти в Лига Европа, но няма гаранция, че ще вземем купата и че няма да се подхлъзнем в някои от следващите матчове евентуално. Но все пак ние, нашия треньор Ерик Тен Хаг, ще скочи с всички сили, с най-доброто, което разполага, така че просто се надявам да няма контузии и да може срещу Нюкасъл в неделя да бъдем с най-доброто. Вие в това отношение имате предимство, че ще почивате една седмица, но пък и вие имахте така не много, т.е. доста лоши неща ви се натрупаха. Предполагам, че ти ще споделиш малко повече каква е ситуацията около Нюкасъл и освен на така грешката, която направи Ник Поп, други проблеми може ли да споделиш, дали имате, за да се ориентираме вече, да коментираме вече наличните и при вас футболисти, защото доколкото те разбрах, имате и вие доста проблеми. Да, аз първо искам да ви пожелая също да запазите здрави играчите си след матча с Барселона, тъй като от моя гледна точка, от гледна точка на феновете на Нюкасъл, за да може да нямате и оправдания евентуално след финала. Но така се каже, не пожелаваме на никой лоши неща като контузии или наказания. Относно нашият отбор, доста лош късмет ни преследваше в матчът с Ливърпул, може да се каже от първия съдийски сигнал. Матчът с Ливърпул през уикенда, в който имахме 100% положение на Мирон още в първите минути. Алисон спаси. Веднага след това, още при първата си атака, Ливърпул отбелязаха за 1-0. При втората си атака отбелязаха за 2-0. И при третата си атака, като говорим за контратаки и трите, при третата си атака Ник Поп излезе малко неразчетено, тъй като започна да набира голяма увереност в последните мачове и започна да излиза доста често, да е като кипър-свипър, да излиза на 30-я метър да чисти топки при контратаки. Топката беше доста фалцирана, тъй като беше изритана от Алисон след центриране на Нюкасъл и не можа да прецени точно летежа на топката. И улови, тя се топна в земята пред него, удари го в лицето и чисто инстинктивно вратарски рефлекс просто я прибра с ръце на 30-я метър си я спаси. Съответно червен картон директен и при 2-0 в ранната фаза на първото полувреме и директен червен картон, просто усъкътени бяхме до края на матча. Тук е интересно да се спомене дали Ливърпул наистина не натиснаха педала на гъста, защото изглеждаше така, не искаха сякаш да унижат този ранено животно, което бяхме ние. Или пък просто не можеха, тъй като с 10 човека, това, което ни кара да мислим позитивно, е, че с 10 човека изиграхме остатъчните минути в матча, изиграхме доста приповдигнато, имахме две греди, още 2-3 положения чисти, така че сякаш можехме и да се върнем в матча, но е и въпрос това дали Ливърпул го позволи или пък просто и те в момента са в лоша форма. Но да се върна на отборът ни, много интересно е как последния месец само дори от полуфиналите, от изтеглянето на полуфиналните двойки между Нотингам и Манчестър Юнайтед и Саутхемптън и Нюкасъл. Много е интересно как нещата се промениха коренно за двата отбора само в рамките на тези 2-3 седмици между полуфиналите и финалите до сега. Ти сам знаеш, вие бяхте наравно с нас, зад нас дори преди няколко кръга. Бяхме по-скоро в битка за топ 4 двата отбора, отколкото вие за титлата, а ние извън топ 4. Сега малко кръгове след това, вие сте с един хубав резултат като гости на Барселона, взет за Лига Европа. Отделно вече сте пълноправно, мога да кажа и аз доскоро не смятах, но вече сте пълноправен член в битката за титлата тази година, тъй като няколко поредни издънки на Ман Сити и Арсенал ви позволиха да достигнете до там. Формата на двата отбора е изключително различна. Ние вече сме извън топ 4, макар и с мач по-малко от Тотнам.
в момента заради наказанието. Може би там е ключовият момент. Директният червен картон на Бруно Гимараеш във втория полуфинал срещу Саутхемптън изигра доста, доста голяма роля в бруталния спад, така да го кажа, на формата на Нюкасъл, тъй като без Бруно Гимараеш ние до момента в мачовете, откакто сме го закупили, без той да е на терена, нямаме победа, имаме 4 равни и 2 загуби при отрицателна голова разлика и допуснати над един гол средно на матча. Всички знаем, че защитата ни е най-силното звено. Бруно се връща, това е плюса, това е плюса преди този финал, който предстои. Бруно се връща, гладен за успехи, гладен за игра, но пък притеснението е, че 3 мача не е играл и дали не е загубил ритъмът си в играта. Надявам се, че играч от неговата класа няма да му попречи това нещо. Все пак той има и какво да доказва на титулярният си изпълнител и на как, има какво да доказва и да показва на треньорът на националния отбор, тъй като титуляра на неговата позиция в националния отбор ще играе за Манчестър Юнайтед този матч, именно Каземиро, който се оказва един от също най-важните движещи играчи в момента за отбора на Тен Хаг. А относно контузиите, аз малко много нашироко погледнах на въпроса, но относно контузиите, към момента има притеснения най-вече за Уилок, за Джо Уилок, който излезе още в първото полувреме в матча не можа да влезе в игра. Започна обратно тренировки, но не можа да влезе в игра срещу Ливърпул, като очаква се да успеят да го вдигнат в матчът срещу Манчестър Юнайтед и на финала, но предстои да видим малко по-късно през седмицата, тъй като, пак казвам, записваме доста рано през седмицата, малко по-късно ще има и пресконференции, на които ще стане ясно дали Уилок се е възстановил, както и Уилсън, Калъм Уилсън също така имаше малка контузия и не беше готов да започне титуляр срещу Ливърпул, но предстои да видим. Там са ни другите основни притеснения относно формата на играчите в атакуващ план, тъй като и Исак, и Александър Исак, и Калъм Уилсън в момента не са в добра форма. А сега от лошата форма да преминем и към добрата форма. Вие сте в страхотна форма до момента. В частност, Маркъс Рашфорд е играчът, който е под пара, играчът, който вкарва постоянно, сякаш не може да спре да вкарва. Точно поглеждах снимката и притеснително в нея, ето сега и за момент ще я пусна тук, притеснителното за момента в постерът, дори ако щеш на финала, е това, че Манчестър Юнайтед е изписан като символичен домакин, а формата на Маркъс Рашфорд като домакинската на Маркъс Рашфорд е убийствена. Той не може да спре да вкарва. На косъм беше от подобряване на рекорда за поредни голове в поредни мачове, за голове в поредни мачове домакински. Кажи ми, освен него, кой друг виждаш като ключов играч при вас и как виждаш въобще да се развие чисто тактически битката? Кои ще са звената, които ще са най-важни? Ами, аз сега, тъй като я показа тази снимка, мога да кажа, че доста се възхищавам на Трипиер като десен бек. Мисля, че това е един така много класен играч. Той, може би аз имам и лични пристрастия към него, тъй като когато играех футбол на младини, преди така да почна да скърцат ставите, ако мога така да кажа, аз лично, като всяко момче, което така подритва, непрофесионално, си се подвизавах на различни постове и защитник, и нападател в някои мачове, знаеш как е, предполагам. И докато не поозрях малко, горе-долу на около 26-7 години, вече знаех за мене кой е най-така подходящия пост за моите качества, макар че пак казвам, аз не мога да кажа, че съм имал някакви професионални качества за професионален футболист, но за моите качества скромни установих, че най-добрата ми позиция е десен бек. И тук човек ще каже, нали, десен бек, най-големия дърводелец и най-големия така с най-лишения от фантазия и от качество, обикновено го слагат десен бек, нали, защото малко левия бек е по-така изтънчена позиция, с човек все пак с лев крак, не всеки ден се намира, пък десния бек, това му е работата, знаеме в нашия отбор, десния бек, Гари Невил,
беше един от една от най-голямите резачки на времето, но пък той беше с Дейвид Бекъм, бяха създали едно уникално партньорство. Тая връзка аз лично му симпатизирам. На времето симпатизирах и на Антонио Валенсия, който пък се преквалифицира в десен бек. От дясно крило го направихме десен бек. Но така де, тая позиция с особен интерес я наблюдавам и според мен Трипиер е един от най-качествените десни бекове в Англия въобще, в Англия, дори от самото англичаните, като погледнем. Като погледнем сега, Кайл Уокър от Сити е титулярният английски десен бек, след това там някъде в йерархията са Рис Джеймс от Челси, Трент Александър Арнолд от Ливърпул, кой спускам, може би спускам още някого, Ван Бисака, разбира се, той е англичанин, но той въобще не се котира там в битката за, така, за топ 3 на левите бекове на Англия, но аз според мен Трипиер е, да не кажа, че той често е и национал, между другото, но това е един много класен играч според мен, който е изключително грамотен и интелигентен футболист. За този пост е наистина много на висота, има и центриране, отзад е стабилен, в същото време така и пряк свободни може да бие, достатъчно е бърз, не могат лесно да го надбягват, така че за мен той е един от най-класните ви попълнения. Аз даже съжалявам, че не го взехме при нас, когато Диого Дало беше под найем в Милан. Те, Олето го искаше, Олето му беше така хвърлил око на Трипер, още докато беше Трипер в Атлетико Мадрид. Аз не знам вие за колко пари го взехте, но тогава ние можехме да си го позволим. Та сред най-класните ви играчи няма да посоча някой от нападението или от халфата линия, ще покажа точно Трипер, който ти показа. И затова са го сложили на този постър. Нали? Сега той си е англичанин, версатилен е, може да така разнообразен, може и ляв бек да се подвизава въобще. Аз лично много харесвам. И без да блести, без да бележи хетрици, да има кой знае какъв арсенал от финтове, е просто изключително добър. Единственото, което според мен е Кайл Уокър го изпреварва, чисто като приоритет за десен бек на английския национален отбор, е бруталната физика на Кайл Уокър и супер бързината на Кайл Уокър. Но от гледна точка на футболната, така, футбол, чисто футболните качества, според мен Трипиер има по-добри качества, така че аз лично него много харесвам. Мога и за други да коментирам от вашия отбор. Както се казва, вие си имате Бруно, ние си имаме Бруно. Ще видим кой Бруно ще надделее. Бруно Гимараеш, аз го харесвам, той е много такъв футболист от високо ниво и силно се надявам обаче нашия Бруно да допринесе повече в този матч. Освен Маркъс Рашфорд, опасностите може да ги чакате определено от него, тъй като той винаги има във всеки един матч по едно ключово 100% подаване за асистенция, за гол, така че смятам, че е много опасен, а и от друга страна не се знае, вие наистина имате отзад доста стабилни, високи, снажни централни бранители и така, че ще бъде трудно, но смятам, че точно с това може да ви изненадаме, с Векхорс, ако много са обикновено срещу нашите опоненти, когато играем в Висшата лига, Векхорс му се качват на гърба един-двама бранители, дърпа ги и се създават пространства за Рашфорд и съответно за такъв пас на Бруно Фернандеш извеждаш зад гърба на по-бавните централни защитници. Така че смятам, че най-големите опасности естествено от Маркъс Рашфорд. В момента той не може да бъде спрям буквално, почти не е по силите на никой отбор и на практика във всеки един матч е почти претендент за играч на матча, ако не е играч на матча. Така че Рашфорд е особено опасен и зад него Бруно. Каземиро също може да го изведе във всеки един момент. Той ще е на разположение за матча. Надявам се да не се контузи или нещо да се случи. Забицери той има хубаво извеждащи подания. Така че ние в момента имаме доста опции, доста жокери. Определено опасността не е само Рашфорд. По-скоро най-голямата опасност е той. И точно заради това и на постера, както казахме, той, между другото, се оформя и като пряк сблъсък между двамата, тъй като Рашфорд, доколкото знам, преимуществено минава от ляво,
а десният бек е Трипиер, така че там очакваме основният сблъсък и основните искри в матча, но, но пък интересен е момента според мен и от другата страна, тъй като при нас слабото звено сякаш е левия бек в момента. Мат Таргет ни започна като титуляр сезона на левия бек, но се контузи много сериозно и в момента отсъства вече няколко месеца, като е започнал тренировки с топка. Вече мисля, че през тази седмица ще се включи в тренировките на отбора, но шансът да започне той е по-скоро минимален. Така че отново ще е Дан Бърн, който е типичен централен защитник. Висок, най-високият играч в лигата. Бавен, може да се каже, и не умее толкова добре да играе с крака, както се изисква за модерния крайен бранител, който трябва да може да влиза, да подпомага атакуващия играч пред себе си, да го дублира, да може да центрира добре, ако искаш дори да влиза и технично да преминава през защитници на противниковият отбор. Дан Бърн имаше гол срещу Лестър, който загатна, че го може, но като цяло според мен в моето виждане той не може да изпълнява тази роля. А при вас, от неговата страна, последно срещу Лестър е играл Гарначо, младия Гарначо. Не знам, там ще е интересно кой ще бъде предпочетен за титуляр. Дали Гарначо ще запази титулярното си място или пък топ. Кой друг е при вас отдясно с възможност, тъй като Марсиал е контузен? Джейдан Санчо мисля, че влиза. Джейдан Санчо влиза на това, на тази позиция, като той направи мисля, че доста силен матч срещу Лестър. Така че да кажем, че Гарначо е млад и неопитен, но пък Джейдан Санчо според мен има възможност да причини огромни главоболия на по-бавният, със сигурност по-бавният Дан Бърн. Клоп показа на Тенха как могат да се случат нещата с дълги извеждащи подавания и използване на скоростта на, на нападателите. Притеснително е, че когато тръгне да се води постепенна атака, Трипиер пък се включва напред. От него се чака центрирането към снажните ни бранители, когато стане примерно, когато има статично положение корнер или пък пряк свободен удар, не пряк свободен удар в противниковата половина, така че доста често Трипиер е покриван от някой от, от играчите в защита, примерно покриване от Лонгстаф и така нататък, които са все играчи, които нямат тази скорост за, за това, което говорим. Основната разлика между двата отбора като че ли е скоростта. Това е притеснителното според мен. В средата на терена сякаш по-малко се притеснявам, защото нашият Бруно сякаш може да вземе страха на вашия Бруно. Това очаквам. Жоелингтън, ако не Бруно, Жоелингтън очаквам да го направи. Ако не Жоелингтън, очаквам нашият Мактомини, така да го кажем, Лонгстаф, който се шегувахме, че е като една версия на Мактомини от преди няколко години. Така че все някои измежду тях, тримата според мен могат да дадат добро представяне в защитен план и да блокират централните вихалфове, но тези дълги топки и това, тази скорост на Рашфорд, Гарначо не съм го наблюдавал достатъчно, ми прави впечатление, че и той е доста бърз. Санчо също е доста бърз, който отдавната да започне. Тези дълги топки сякаш ще бъдат основният ни проблем. И другото, което може да се окаже проблем, е химията между вратарския и постът на централните защитници. Знаем, че е много важно за един отбор да има химия, да се разбират. А при нас на врата ще е Лорис Кариус, който практически започва, прави дебюта си в финален матч. Нали, съдбата има да му връща за загубения финал на Шампионска лига, за грешката му. Надяваме се това, че ще е нещо, което така ще се завърне баланса в вселената с един спечелен финал, но притеснително е това, че няма химия. Друго като въпрос при теб е завръщането на вашия десен бек, Диого Дало. Мислиш ли, че той, тъй като знаем, завърна се, аз не съм наясно каква точно беше контузията му, но ще може ли директно да издържи, влизайки като титуляр срещу Лестър сега през уикенда,
предстояйки матч между Манчестър Юнайтед и Барселона, и три дни след това трети матч, нали, за в рамките на 7 дена срещу Нюкасъл. Мислиш ли, че той ще изиграе трите матча, или Уан-Бисака ще бъде предпочетен в един от матчовете? Ами, специално за това е много трудно да се каже още за неделя какво ще се случва, тъй като, както знаеш, той е бразилец, т.е. португалец, т.е. и се очаква Антони все пак към края на седмицата вече да е на разположение. И така, Диого Дало има доста добро партньорство с Антони, който е бразилец и си разбират си се там на португалски. Имат, и двамата са технични, и двамата са, имат око за гола, и двамата разполагат с арсенал от финтове, така че като комбинация двамата са доста ефективни според мене. Ти спомена за Гарначо, той започна срещу Лестър по лявото крило и така беше сменен, защото имаше много така проблеми. Ние като цяло сме се обединили феновето, може би, на Юнайтед, по-голямата част, може би. Смятаме, че той трябва да влиза като резерва, защото е много по-ефективен срещу един изморен десен бек, по-добре се справя определено Гарначо. Така че аз няма да се очуда, ако започнем и с Гарначо по лявото крило, тъй като Трипиер доста добре познава играта на Рашфорд, пак казвам, с отборници си в английския национален отбор, и няма да се окажа Дан Бърн да трябва да се справя срещу Рашфорд, тъй като подозирам, че по-скоро той ще е по-добрия вариант, тъй като Дан Бърн е наистина, както ти каза, около 2 метра, не му е скоростта най-силната страна, против, това му е Ахилесова пета, той е по-скоро добър в позиционирането, в битките, единоборствата, в при корнери, при статични положения, в наказателното поле на противника, така че един Рашфорд просто според мен ще бъде много по-полезен, докато ако Антони не е на разположение, докато Санчо, той Санчо, Ерик Тенхак ги върти, Ерик Тенхак обича по време на матча да сменя няколко пъти позициите на своите футболисти. Понякога Санчо играе срещу десетка през второто по време срещу Лестър, буквално играеше като десетка. В такива ситуации Бруно се изнася на дясното крило, за да може да позиционира добре центрирането си. Бруно е най-добър, когато срещу него има пространство и когато така има добра визия за паса, винаги може да го премери и да въобще да отиграе по най-точния начин, да вземе най-доброто решение. Така че нашата игра е много разнообразна. Рашфорд много често се оказва на върха на атаката, като даже обикновено и захожда и отдясно в последните матчи, особено срещу Барса. Гол му беше отдясно след извеждащо подаване, вече забрах на кого, на Бруно ли беше в четвъртък матча. След това сам пак отдясно се озова Рашфорд експлозивно с рязък демараж, си преодоляе прекия съперник там по левия бек центриране, получи се един автогол от Кунде, се рикошира топката. Така че нищо чудно и Рашфорд да започне отдясно с опцията да влиза към точката за изпълнение на Дуспи, за да може да бележи като нападател, а Векхорст да се прибира към халфовата линия, за да помага на Бруно, както ти каза. Това е един наш такъв много добре изпипан тактически ход, добра практика. Буквално Векхорст влиза в ролята на десетка и той. И така че ние в атака сме много разнообразни, почнахме да бележим и повече голове, доста голове отблязахме на Лиц, вкарахме 3 на Лестър, можехме да вкараме 5, вкарахме 2 на Барса, можехме да вкараме поне 4 гола. Това да до голяма степен се дължи и на разбира се, и на много добрата форма на Рашфорд. Векхорст, пак казвам, създава много пространство за него. Рашфорд има буквално по 3-4 положения, почти чисти за гол. Санчо и той бележи в последните, на Лиц отбеляза, сега на Лестър пак отбеляза и то пак в ролята на нападател се оказа Джейдън Санчо. Така че много трудно да се предположи от сега как ще подходи Ерик Тенхак, но нищо чудно и да си започне срещу Трипиер Санчо, Джейдън Санчо. Те не е като да не се познават, пак се познават, англичани са, но пък Джейдън Санчо е доста по-комбинативен от Рашфорд, но не е толкова, той спомена, той е бърз, но той има този афинитет да спира топката, да не я гони, да търси комбинация, да търси евентуално
едно на едно-две да играе с противника от лявото крило, след това отляво да я центрира, да търси асистенция, докато Рашфорд е много по-рязък по дясното крило, така че според мен чисто тактически е по-логично Рашфорд да играе срещу Дан Бърн, защото на Дан Бърн буквално лошо му се пише, ако срещу него е Рашфорд, и не знам какво ще прави, честно казвам. Според мен ще му е много трудно. Така, погледнато и казвам. Макар че, извинявай, само да си довърша мисълта, макар че приоритетно, ти си абсолютно прав, че приоритетната му позиция на Рашфорд не е под дясното крило, но в последните матчове головете идват от тук, неговите голове, така че той идеята е не да се играе толкова срещу противника, както го прави отляво, нали, да влезе навътре да шутира, а по-скоро да излиза сам срещу вратаря и да я бележи след извеждаш пас, дали навпред, в последните матчове така се получава. Но Рашфорд е много разнообразен, може и по двете крила да се подвиза, няма никакъв проблем за него в момента. Да, може и по двете крила, може в средата. Наистина, така казано и погледнато от теб, има огромна логика Тенхак да опита да избяга от противопоставянето между Рашфорд и Трипиер, тъй като сякаш там може да бъде шанса да бъде той блокиран, ако Трипиер се изправи срещу него, докато и централните бранители, ако бъде използван, да кажем, има ли вариант, при който Антони се оправи и Векхорст пък остане на резервната скамейка, но сякаш това ми се струва по-малък като шанс. От моя гледна точка, надявам се Антони да се възстанови, защото аз лично въобще не го харесвам. Отделно е все още не е успял да намери вкарващите си обувки. И ако може той да започне, ако имам избор кой да започне, освен на Рашфорд и Вейхорс, бих избрал Антони пред Санчо и Гарначо, тъй като струва ми се, че неговият менталитет точно би бил така добър дразнител за нашите играчи, които биха го успели да го блокират. Но пък може и да греша, може пък точно той да започне и да намери вкаращите си обувки точно сега в този матч. При нас обаче проблемът е точно, въобще нещата са точно контрапункт. Вие намерихте вкарващи обувки, почнахте да вкарвате по 2, по 3, по expected goals, може би не съм ви гледал, но може би надвишават 3 в последните ви 4-5 поредни мача. При нас е точно обратното. Expected goals, интерес на истината тази статистика, която не знам твоето мнение, но като цяло е субективна. Доста, но пък дава отражение на това колко положение е имало в матча, макар че е много трудно да кажеш кое положение заслужава, да кажем, половин гол и кое заслужава 0,1 гола. Но така да е, в тази статистика, матчът срещу Ливърпул, имахме над 2 expected отбелязани гола, очаквани. Така че да кажем, че започнахме от някъде. Започнахме, създаваме положения. Проблемът от моя гледна точка е точно това, че Уилок до голяма степен има шанс да не е в кондиция, за да започне като титуляр. Аз лично тук изразявам по-скоро собствени пристрастия, не мнение на фенклуба, не мнение на треньор. Лично аз не харесвам играта на Сен Максимен. Макар че в последния матч с Ливърпул се включи добре, той сякаш се включи добре в матча срещу Ливърпул, защото така да се каже, след червеният картон на Ник Поп, ситуацията стана подобна на ситуациите от предния сезон с Стив Брус, когато всичко се очакваше и всичко се чакаше на Сен Максимен да хване топката, да спечели някой метър, да премине едно на едно опонент и да успее да направи нещо интересно пред вратата. Ако позволиш да. Само да те прекъсна, тъй като ще минеш предполагам в други теми, но аз държа да си скажа за Олан Сен Максимен, тъй като така ти каза, че не харесваш Антони, и аз не си фен на Сен Максимен, аз Сен Максимен, разбирам те на къде биеш, аз споделих в началото, че така ми допадаха такива футболисти като Трипиер, като Антонио Валенсия, стабилни, но в същото време аз лично съм голям фен на такъв тип футболисти като Антони, като Сен Максимен, ефектни, не толкова ефективни може би, колкото ефектни, но лично аз да си поделя, гледах тук матч с Ливърпул и сам се сеща, че мен не ме като гледам Нюкасъл Ливърпул, не ме
касае вие на колко точки сте зад нас, нали? Аз съм винаги така, Ливърпул е най-големия така за нас конкурент и така противник, така че аз винаги съм, който и да играя срещу Ливърпул, винаги съм за други отбор, независимо, нали? И така, гледах матча и ми беше много така, ви почнахте силно едно на ръка, но Алан Сен Максимен аз го харесвам и така доста емоционално го гледах матча и нали, горе-долу реплики, такива фенски, емоционални труда, да бе, давайте му на Алан Сен Максимен, бе, сам бе, сам и като му дадат, нали, защото те наистина само него, абе, давай сам бе, давай сам. Така че, не че нещо, но ако някой можеше да ви измъкне този матч срещу Ливърпул, това беше той. Даже не е Елмирон, защото просто той е... може да завърти един-двама, може да ги излъже, може да... Верно, накрая или ще я бие в аутоцентриране там някакво нескопосвено, или с левия крак ще я прати в трибуната. Не е ефективен, най-ефективният възможен, но пък е много ефектен и непредсказуем. Така че аз го харесвам. Той, между другото, излезе с някаква контузия, ми се стори. Не знам дали ще... Доколкото разбрах, ситуацията е minor knock, така наречения на английски, леко чукване. Мисля, че няма да има проблеми да започне като титуляр. Там за неговото място, да, съгласен съм. Точно това е основна тема за дискусии вътрешно в фен-клуба на Ньюкасъл. Половината харесват неговата ефектност, а останалата половина не харесваме неговата неефективност. Тъй като наистина много е ефектен, вижда се, носи искрата в отбора, винаги може да направи нещо интересно, да мине един-двама играчи. Но от друга страна, когато пък отбора играе добре комбинативно, ми е правило впечатление, че в мачове, в които играта спори, Бруно раздава пасове наляво и надясно, Джо Елингтън се е включил добре, Уилок се е включил добре и примерно той е много често на място на Уилок Максимен, но когато Максимен е на терена и отборът играе добре комбинативно, Максимен сякаш е изключен от играта. Сякаш много по-малко въобще шанс има да направи нещо в матча. Така че предстои да видим дали той ще бъде предпочетен като титуляр на първо време, защото аз очаквам, че Еди Хау има склонност точно по този начин да налага новите попълнения и в този ред на мисли Антони Гордън започна вече 3 мача като влезе вече 3 мача като резерва. Същото се случи и с Бруно Гимараеш, най-силният ни трансфер от може би повече от десетилетия насам. Бруно Гимараеш влезе, очакваше се, бе закупен миналата година. Аз набързо да спомена историята и за феновете на Манчестър Юнайтед, защото предполагам не са толкова запознати. Миналата година, когато след нова година, когато бяхме в зверска нужда от точки в 20 мача подред без загуба, без победа, извинявам се. Бруно Гимараеш бе закупен и стоя на резервната скамейка, резерва на Джон Джо Шелви, само защото бяхме влезли, Еди Хау беше станал треньор и бяхме влезли в една така своеобразна мини-силна серия, в която имахме 3-4 позитивни резултата и Бруно Гимараеш не застъпа директно от Лион, идвайки, бидейки във форма, не застъпа директно титуляр, а стоя 3 мача, ако не се лъжа, и 4 резерва на Джон Джо Шелви, така че сега се пада в този ред на мисли и четвъртия матч на Антони Гордън. Очаквам да има някакъв шанс той да започне като титуляр отляво, а не Сен Максимен, защото вижда се, Антони Гордън е доста по-комбинативен играч. Ако не бяха пропуските на Калум Уилсън, Антони Гордън вече ще да има поне 2 асистенции за клуба в малкото минути, които записа, тъй като той записа около 20 минути срещу Уест Хем, 60 минути срещу Борнемут, и срещу, мисля, че полувреме да записа срещу Ливърпул, така че практически има матч и половина изигран, но влизайки като някакъв бекъп, който не е с готов тактически план от преди началото на матча, с ясни инструкции, които да се измислят, които Еди Хау е измислил в хода на седмицата, а просто се е наложило. Примерно в матча срещу Уест Хем, неочаквано един на един в 70-та минута. Матча върви равен, той влиза за да помогне на Пожар да се вкара гол в последните минути. След това очаква се най-вероятно да влезе като смяна на място на Максимен в матча на Борнемут, обаче Уилок се контузва.
И 300 минута Антони Гордън трябва да влезе и да се направят вътрешни рокади в, вътрешни рокади на, в отбора. И в матча с Ливърпул Антони Гордън влиза на полувремето, след като сме останали с 10 човека и падаме с 2 на 0, там практически каквото може да направи. И той в интерес на истината успя да направи един много добър извеждащ пас, който Кайл Уилсън пропусна. Още там така ми направи впечатление, че той всъщност ме направи впечатление още в ситуацията с Уест Хем в дебюта си на Сейнт Джеймсис Парк, която можеше по абсолютно същия начин изведе Кайл Уилсън и Кайл Уилсън пропусна заради това, че не си поведе добре топката, пропусна чисто положение. Моите надежди за играч, който може да направи разликата, така малко се отклоних, но моите надежди са точно в Антони Гордън. Някак си, макар че той има едно така за мен лично неприятно поведение на футболист, визията му също така не е много печелеща симпатии сред машкарите, така се каже, в фенската маса и въобще в футболния свят, но пък сякаш играе с огромно желание и сякаш иска да покаже, че трансферът му е добър и иска, има място в титулярния състав, има място в висшата лига за него и иска да направи кариера в висшата лига. Не знам, това е моето... Искаш аз да го коментирам него, тъй като да, имам известни мимолетни краткотрайни наблюдения върху него. Аз не смятам, че той ще е проблем за нас. Той е добър играч, младо момче, вижда се, влиза лети като изтребител по терена, има голямо желание, ти си прав, че така доста иска веднага да въздейства на матча, да допринесе, но по-скоро за мен ми е като муха без глава и тук, ако не е нещо извънредно не стане, мисля, че ще се изправи срещу най-добрия в бранша, срещу Каземиро по дясното криво и ще, така да се израза, ще бере големи ядове, ако е титуляр или нали, по вашето ляво крило, тъй като предполагам, че все пак Фред ще бъде титуляр срещу Нюкасъл в неделя, тъй като подозирам, че Забицер ще играе с Бруно и с Каземиро срещу Барса, тъй като все пак Фред има повече опит на английските терени, пък съответно Забицер е по интернационал, има повече опит в Шампионска лига и в така, европейските турнири, така че предполагам, че Фред и Люк Шоу ще пазят Алмирон от ляво, докато дясно ще са Каземиро и ще се види Диого Дало или Аран Ламбисака, не е много ясно кой от двамата ще бъде, но Антони Гордън, ако би бъде ляво крило с Дън Бърн, аз не знам тяхната въобще, те има ли някаква химия между тях, има ли някаква така сплав между тях, но ще му бъде много трудно срещу Каземиро. Според мен не е дорасъл да оказва голям ефект върху матча, така че аз лично нямам притеснения за него. Мога да кажа някои думи за Алмирон, който тук, ако си спомняте, идваше в България с Парагвай, когато ни биха 1-0, и беше най-добрия на терена и така си речеше просто, че е от съвсем различна класа и както каза ти, това е футболист, който може да направи разликата, но и тук нямам особено големи притеснения. Наистина много е добър, Алмирон носи ви на гърба си, добра форма е, но срещу Люк Шоу и срещу Фред предполагам, ще му е много-много трудно и съответно за тях ще е Лисандро Мартинес, така че ако няма някакви изненади, много-много ще е трудно. Какво ти кажа? Просто в момента сме в много добра форма и имаме и опции. Аз лично съм доста спокоен за матча. Между другото, Ник Поп, ти го спомена, аз много харесвам. Страхотен вратар. Даже не знам защо не е титуляр за Англия, е Пикфорд. Там Саутгейт си знае, той си има... Саутгейтски работи, да. Ами има си предпочитания човека. Той и Магуайр го държи титуляр, което нали, още по-странно от това, че Пикфорд е вратар, а не Ник Поп, но той си има там негови си лоялности и кръг на лоялните хора. Както и да е, аз съм много доволен, че Ник Поп няма да играе срещу нас. И още по-хубаво стана издобравка. Лорис Кариус, сега, тук нали, всички казват, абе, той мога да направи матча на живота си, той мога да хване да направи матча на живота си, или пък той е четвъртия ви вратар, Марк Гилеспи, или се казваше, ако не се лъжа, че е някакъв
Гилески. Да, който е фен пък на Нюкасъл, нали така, ако не бъркам. Да, да, местно момче, фен на Нюкасъл. Има, в интересна истината, има повече мачове за отбора, отколкото Кариус, така че може би се познава повече с съблекалнята. Така да е, аз лично не смятам, че Лорис Кариус ще вземе да направи мача на живота. Сега аз не вярвам толкова в такива съдби, кацания на рамото на птичите и така нататък. И си мисля, че по-скоро това, че Ник Поп ще бъде голям, че няма да играе, ще бъде голям минус за вас. И просто направо да си кажа и прогнозата, според мен е, нали, просто все още ви е рано за титли, за купи, тъй като сам знаеш, вие миналата година се борехте за изпадане, наляха се едни пари, купихте играчи и така тръгнахте нагоре. Сполучливи трансфери, аз пак казвам, Трипиер за мен е топ трансфер. Антони Гордон също е много добър трансфер според мен, както и Бруно Гимараеш, така че купихте много качествени според мен футболисти. И от тук нататък ще сте само загоре, но, само нагоре, но според мен лично ви е раничко за купа и дано да не се окажа, да, че съм сгрешил, но смятам, че тая купа е за нас. По всичко изглежда, че вие влизате като сериозен фаворит в мача, не само предвид моментната форма и предвид историята. Знаем, аз лично нямам, ние двамата с теб сме горе-долу набори, били сме малки, вече може би сме почвали да поддържаме, в смисъл аз поддържах отбора си, но нямам спомен от последният финал между двата отбора през 1999 година, финал на FA Cup, в който Манчестър Юнайтед побеждава с 2-0 Нюкасъл. Тогава са Ширър капитан 99-та година, но още в 10-та, в 11-та минута Теди Шерингам отбелязва и прекършва, така се каже, амбициите на Нюкасъл за купа. По всичко личи, че по-скоро подобен развой на матча е по-вероятен и както сме свикнали, ние пък така може да се каже, че в момента в последните няколко матча бяхме влязли в едно русло на това да очакваме поредния добър резултат. А ние като фенове, като така се каже, феновете на Нюкасъл в сегашни дни, говоря още от ерата на Майк Ашли и годините дори преди това, не сме свикнали да... Все още не сме се настроили така, че да очакваме във всеки матч победа. Имало е много, много от нас се радваме дори на равни, много от нас се радваме дори на загуби, като тази срещу Ливърпул, в която примерно отбора е показал някакъв дух и някакъв опит да се върне, независимо, че матчът е загубен безапелационно още в средата на първото полувреме. Така че сега сме горе-долу в едно позната ситуация да излизаме като аутсайдери и да се надяваме да направим нещо срещу един колос, какъвто е Манчестър Юнайтед в не само в Англия, ами и в света. Имаме амбицията, имаме според мен и наборът на умения на играчи, с което можем да ви затрудним. Има шанс все пак да тръгне играта на Бруно Гимараеш, на Жоелингтън, на Алмирон. Алмирон, точно това ти каза, че не те притеснява, но пък, че е добър играч и се вижда, че е с класи над останалите, се видя на българските национали, но то там е друга тема. Българските национали, може би не само Алмирон е с класи над тях, но все пак Алмирон е играч, който при вървене на играта на отбора, Алмирон става все по-добър и по-добър. Точно обратното според мен на Максимен. Когато целият отбор играе добре, Максимен сякаш започва да се губи. Докато Алмирон, когато отборът играе добре, става още по-комбинативен, вдига нивото и на подаванията си, и на отиграванията си като цяло и има шанс да направи нещо запомнящо се. Така че очаквам също така, освен Гордън, евентуално и Амирон да направи нещо, но всичко минава през наистина сблъска в средата на терена и дали ще успеят. Много е интересно и какво е нивото на увереност в момента на двата отбора, тъй като Манчестър Юнайтед ще излязат супер уверени, особено пък ако отстранят Барселона след два дни.
ако успеят да ги отстранят, това ще е все пак Барселона. Са си Барселона, знаем, първенци в момента в Испания. Очаква се да спечелят титла с амбиции да спечелят и Лига Европа като цяло. Така че ако сте отстранили Барселона, вие ще летите на крилете на самоувереността. За сметка на това, нашата увереност поспадна така в последните няколко мача. Но пък всичко това може да е и нож с две остриета. Както знаем, вие може да си мислите, че ще излязат и ще победят. А, щом сме победили Барселона и Лестър, шампиона от няколко, от преди няколко години, значи Нюкасъл, така усъкътеният Нюкасъл няма да е проблем. Така че надявам се това да има шанс да се случи. Пък от наша гледна точка момчетата да се надъхат и да направят... За много от тях това може да е матчът на живота си, защото, знаем, имаме немалко местни момчета. Дан Бърн е роден в Нюкасъл, Шон Лонгстаф, Алмирон, той не е местно момче, но пък със сигурност е прият от местните като местен. Така че за всеки от тях ще е нещо, което за пръв път шанс да направят нещо, което ще осмисли кариерата им. Защото немалка част от играчите са... вече на така сравнително голяма футболна възраст. Визирам Алмирон, визирам Трипиер, визирам дори ако щеш Максимен, тъй като според мен, аз казах пак, нали, продължавам негативното си изказване за него, но според мен, след като напусне Нюкасъл, това ще се случи един ден, може да не е още следващия трансферен прозорец, но след като напусне Нюкасъл, аз не очаквам неговата кариера да тръгне нагоре, по-скоро очаквам да тръгне надолу по френските дивизии някъде. Така че и за него това ще е шанс да се докаже и да осмисли кариерата си. За Лорис Кариус там вече това е нещо, което се коментира през цялата седмица, че шансът за реабилитация след грешката, която направи на финала на Шампионска лига. Така че има надежда, винаги тя ще умре и с последния съдийски сигнал, ако въобще умре, така че ние се надяваме до последно. Успяхме на чужд терен, нали, на Олд Трафорд, успяхме да ви затворим първия полусезон. Матчът беше, за мен, не знам, ти скажи си мнението и ти, но за мен беше това, може би, най-скучният матч, който съм гледал за Нюкасъл през този сезон, 0-0 на Олд Трафорд. Изключително така затворен матч беше. Ами да, закономерно. Тогава и двата отбора, вие бяхте качели в по-добра форма от нас, да. Така че закономерен беше този резултат тогава. Аз лично по-скоро си мисля, че нали, в този матч просто да, прав си, че ще бъде мотивацията огромна за тази купа, за част от футболистите на Нюкасъл, но си мисля, че вашия приоритет по-скоро е висшата, т.е. топ 4. И даже смятам, че вие сте фаворит за топ 4, макар че сега сте на пето място след Тотнам с матч по-малко. Но за мен е много по-важно е вие да се борите за участие в Шампионска лига, където буквално освен Лорис Кариус, май никой друг не е играл в Шампионска лига. Абсолютен факт. Но извинявай, че те прекъсвам. Да. Тук е нещото, в което съм убеден, че си в огромна грешка. Абсолютно за целият град, не само на фенски пристрастия, но съм сигурен, че дори в без да са го казвали наистина вербално, защото те няма как да кажат такова нещо ръководството, но за абсолютно всички приоритет е спечелването на трофей, тъй като нямаме спечелен трофей от над 50 години. Последния не такъв. Аз не казвам, че няма да се хвърлите. Не си мисли, че казвам нещо от рода на, че вие ще подцените матча и сега не е на всяка цена. Аз разбирам, че пак е на всяка цена, нали, да го спечелите, но просто според мен няма да ви стигнат силите, а по-скоро с постоянство и с една стабилна игра ще си влезете в топ 4, без да правите някакви уау неща от рода на да биете Сити и с 3-0 нещо и така нататък. Просто да. Според мен просто ви имате отбор за топ 4, но конкретно в този матч в неделя, според мен няма да ви стигнат силите и няма да е драма някаква според мен, ако накрая финиширате в топ 4. Това ми е идеята. Винаги, че ще играете на 100%, това е 100% сигурно, естествено. Принципно, през моята призма не би трябвало да е драма дори да не финишираме в топ 4, дори да загубим финала, стига да го загубим с битка, нали, а не нещо разгромно и без никаква игра.
Но като казвам приоритет, съм сигурен за приоритета на клуба, че е да спечели евентуална купа през тази година, тъй като чисто и в развитието не веднъж се каза, че в плана за развитието, не знам дали знаеш, трансферният ни директор беше бившият на Брайтън, Ансуърт, който заговори, се беше заговорило преди, по време на трансферния прозорец, че Еди Хау, то е слух това, но Еди Хау е казал, абе, представяме се много добре, има шанс да постигнем, да прескочим една година в плана в развитието, но му е било казано от трансферния директор по-полека да си следваме плана. И от тая гледна точка едно евентуално класиране в топ 4 малко ще трябва да форсира нещата за отбора, ще трябват, така да се каже, на пожар много нови попълнения, не просто 2-3-4, а ще трябват много нови, защото всички знаем, в Шампионска лига не е Лига Европа, не е конференциите, там нито един отбор не може да си позволи да играе с Б отбора в Шампионска лига. В ситуацията, в която се намира Нюкасъл на момента, ние нямаме напълно изграден А отбор, а какво да говорим за Б отбор. Съответно, също в този ред на мисли ти казваш с постоянство, но за мен много по-лесно ми се струва да поднесем, дори да го наречем изненада в финала в неделя, да поднесем изненада и да успеем по някакъв начин да ви приборим, било то и през рулетката на дуспите. Много по-лесно може да се случи това, отколкото да издържим до края на сезона в това темпо, в което бяхме до момента и в което вече се вижда, че просто с дори малки контузии на няколко ключови играча или дори било то на един, защото само без Бруно Гимараеш, без да е контузен, просто три мача наказан, се вижда, че отбора не е същия. А вижда се, че отбора не е същия, когато един Калъм Уилсън не е, просто не е във форма, не е да не е на терена и да е контузен, а просто когато не е във форма. Отбора не е същия, когато един Джо Уилок, който други играчи, други фенове на други отбори смятат, че не е нещо особено, но явно просто сме направили един добър колектив от 11 играча, имаме 2 до 3 смени, които са използвани през целия сезон и това ще е отборът, който имаме до края на сезона. Следва един сравнително сгъстен цикъл, в който аз си мисля, че много по-трудно ще издържим на мачовете, които предстоят до момента. Всички знаем, че в крайна сметка предстоят и тези мачове, които предстоят, едни битки с отбори като Уест Хем, като Лийдс, те вече няма да са същите както в началото на сезона, защото там ще е борба на живот и смърт за всяка една точка за тези отбори. Публиката, примерно, на един Елън Роуд ще е матчът, не съм сигурен точно кога е, но се очаква публиката там да е един врящ котел, в който да надъхват своите футболисти, за да вземат каквото могат от този матч, просто за да могат да се спасят. Това визирам не само Лидс, визирам абсолютно всеки един отбор във Висшата лига, защото е най-конкурентното първенство в света в момента. Така че от моя гледна точка просто не само, че не е приоритета ми, е много по-трудно постижимо да останем в топ 4, но пък да кажем от моя гледна точка, ако случайно не успеем, ако не успеем да вземем, остава ни един втори шанс да се борим за топ 4, което само по себе си е добре и само по себе си не веднъж казваме ние в разговори между фенове на Нюкасъл, че сам по себе си този сезон, който до момента Нюкасъл направиха, казвам направиха, защото в момента е тръгнало надолу, може да се сринем още по-надолу, но дори това, което достигнахме един финал за EFL и така очаквано поне класиране в зона Европа, било то през 6-то, 5-то, 6-то или 7-то място, е един голям успех за този сезон, за тези играчи, тъй като предполагам и ти си на това мнение и нали, сам го спомена, никой от тези играчи няма интернационален опит. Никой до момента не е играл в големи мачове, не е играл в големи отбори и първенства, и не първенства, а турнири, искам да кажа. Самият Бруно Гимараеш, най-известната ни покупка в момента, идва от Лион, от Шампионска лига. Той е единственият, който има някакъв така по-сериозен опит в интернационален турнир към момента. Ами да, при всички положения това е голям шанс за вас, но и от наша гледна точка ние също от няколко години не сме печелили трофей.
Така че има, ти говориш за твоя Бруно, аз ще кажа, че нашия Бруно Фернандеш е за мен изключителен играч, изключителен характер, лидер, машкар, биткаджия, каквото се сетиш, капитан, включително и за Португалия направи едно страхотно световно първенство и беше сред най-добрите, само там мал шанса и според мен и съдийските сли ги възпряха португалците да стигнат и по-далече, но така, други хора са на друго мнение. Аз лично харесвам много Португалия, но срещу Марокко ми се стори, че малко така и късмета не им достигна на Португалия, но така или иначе Бруно Фернандеш вече трябва да спечели една титла, защото той е една купа с Манчестър Юнайтед, защото е страхотен играч и му е време. Така, аз много разчитам и на Ерик Тен Хаг, че се подготви максимално добре за този матч и че има тактически жокери, които да приложи, за да го вземем по един или по друг начин. Имаме козове, в момента сме в много добра форма, отзад сме стабилни, имаме опции в центъра, се надявам всички да са здрави след матча с Барса и да разполагаме с най-доброто в атакуващ план, имаме опции. Така че аз лично нямам притеснения. Достоен противник със сигурно ще бъде Нюкасъл, но ние на този етап, предполагам, че с другите фенове на Майн Юнайтед въжи, не мислиме въобще за загубата, тъй като това ще е много голяма драма за нас. С нашите фенове са свикнали с купи и с първи места и с трофеи, така че не мисли какво ще стане, ако го загубим този матч. Ти си прав, че до някъде влизаме като фаворит. Предполагам, това ще се отрази в коефициентите на букмейкерите. Доста хора ще заложат по мен на Манчестър Юнайтед, то още повече с Лорис Кариус на вратата на Нюкасъл, но трябва, мапа казвам, нашите са много жадни за успехи, не по-малко от вашите футболисти, защото ние имахме тежки години, имахме загубен финал на Лига Европа, отпадахме злощастно от Шампионска лига и така нататък. Просто ще излезнат, според мен, пределно мотивирани. Магуар сигурно няма да е титуляр, Бруно ще води отбора, така че той ще бъде капитан, така че просто ми се ще и спортното щастие да е на наша страна и най-накрая Бруно Фернандеш да спечели един трофей, защото заслужава, според мен, да си го пише в автобиографията, че е взел и купа с Манчестър Юнайтед, иначе ще бъде много жалко, защото е страхотен играч и лидер и заслужава. Съгласен съм. Бруно Фернандеш наистина е страхотен играч. Пожелавам му много купи, ако може да не е още в неделя да му е първата, но това наистина са вече лични пристрастия. Това, което можем да си пожелаем и двамата, предполагаме да се получи един хубав и здрав матч, качествен за зрителя, качествен за неутралния фен дори, който поне да е някакъв финал, който се запомня, така да се каже, а вече нека по-добрия победи. Ами ние сме почти към края, анализирахме доста недълго и нашироко почти всяка една позиция по терена за двата отбора. Ти спомена за коефициенти. Длъжен съм да кажа, към вторник в момента коефициентите са 2,20 за победа на Манчестър Юнайтед спрямо 3,30 за победа на Нюкасъл, като при отварянето на пазарите са били 2,38 за Манчестър Юнайтед, т.е. паднало е с 2 десети. Аз очаквам, може би до първия съдийски сигнал да падне още ставката за победа на Манчестър Юнайтед, тъй като тези всички проблеми, които споменахме, тези моментна форма, която споменахме, тази история на Нюкасъл и на Манчестър Юнайтед, ти сам каза, вие печелите голяма част от финалите, на които сте се изправили, а ние не сме спечелвали финал от над 60 години. Така че прямо коефициентите, мисля, че дори букмейкерите все още не са ви направили достатъчно голям фаворит. Остава само да споменем вече за всички наши зрители. Аз искам да обявя, че на 26 февруари, неделя, през целия ден ще сме се събрали в феновете на Нюкасъл, но естествено всички фенове на футбола и фенове на Манчестър Юнайтед са добре дошли. Ние от Нюкасъл ще гледаме матчът
в заведение клуб Академията в квартал Диана Бат София, така че всички са добре дошли. Ти имаш ли някаква информация за място, където фенове на Манчестър Юнайтед ще се съберат да гледат финала? Ами те се събират къде ли не. Въпросът е, че ние, които правим непосредствено след мача фен реакция, ние сме на пост и нашите така приятели от канала ще могат да гледат фен реакцията директно след мача. Ние от нашия екип поне ще го гледаме вкъщи и иска ни се да се събираме някъде, но все пак взели сме се с този проект да движиме тук канала, така че след мача ще могат да ни гледат директно. И на мен 1-0 ми стига, моята прогноза е 0-0 за Man United с натиск от страна на Нюкасъл в последните 15 минути и така мъчно вкарване на Магуайър в последните минути да чисти с глава и дано да го купите след това, да направи матча на живота си Магуайър срещу вас. Са така ги събирате отзад все високи и стажни на по 2 метра височина и даден ви е според мен Магуайър да го вземете. Ти какво ще кажеш? Ами аз ще кажа, че щом чак накрая започваме с клетвите, тогава, тъй като още самото начало си казахме, че не трябва да си пожелаваме контузии, тогава ви пожелавам просто да отстраните Барселона след 120 минути и дуспи, за да може да сте по-изморени. Но твърдо Магуайър не го искаме в отбора към този момент, макар че има за мен качествата като централен бранител, но просто имиджа, който в момента му е вече, как да кажа, незаменим имидж, който се изгради, просто кара нито един фен да не го желая в отбора си. Моята прогноза е, че ние ще успеем да наделем с 2-1, но просто се надявам да матчът да е наистина хубав, приятен за гледане, да не е, защото той има два варианта общо, взето даже три. Нали, изключвам варианта ние безапелационно да победим. Има шанс вие да победите безапелационно Манчестър Юнайтед. Не мисля. Не смятам, че в този матч просто и ние ще сме в състояние да вкараме някакво, по-скоро предричаме една драма такава, която ще се разрази. Дано обаче стане драма без така наречената касапница, защото с всичките тези бразилци в средата на терена може да стане и така един пир за съдията, жълти картони в двете посоки да хвърчат, защото знаем, реално цялата среда на терена ще бъде наситена с бразилци. Жоелингтън, Бруно Гимараеш, Каземиро и Фред. Това са четирима човека, които не знам какви са им точно отношенията в националния отбор, тъй като трима от тях са национали и по-скоро даже и тримата са за един пост в бразилския национален отбор. Жоелингтън пък не е бил, но знаем, бразилците, особено тези в позицията дефанзивен хаус, са така склонни към проява на доста лично отношение в матча. Така че се надявам като просто... Добавим и парагвайца, Омирон и португалеца. И става вече, да, взривоопасна смес. Латиноамериканска взривоопасна смес. Абсолютно точно така. И останалите играчи пък са или местни момчета за Нюкасъл, или местни момчета в лицето на Рашфорд и Гарначо за Манчестър Юнайтед. Така че общо взето... Да не забравяме и Мактомини. Нищо чудно и да играе в този матч. Очакваш ли? През него не минахме, но... Той в такива мачове се появява много на ниво Мактомини, така че имаше информация, че вие го искате, така че зависи, ако мачът е така успорван и е с един гол разлика, нищо чудно да влезе и да руши играта. Да влезе е възможно, да, при воден. Не е титуляр, не смятам, че ще е титуляр. Титуляр, по-скоро не, аз точно заради това, иначе ако го очаквах като титуляр, се бях така почти подготвил, но после се дах сметка, че няма как да е титуляр. Бях се подготвил да направя сравненията между играчите, защото почти на всеки един пост в момента имаме подобни играчи, но така се каже от AliExpress версията, нали, не в лошия смисъл, но... Бруно Гимараеш е едва ли не към момента малко по-слабата версия на Каземиро, и Максимен с сравнението с Антони, и най-вече Мактомини и Лонгстаф се сравняват доста. Така че да,
Очакваме просто един интересен матч, празник на футбола. Освен това за нашият фен-клуб ще бъде и празник като цяло през целия ден, тъй като тогава и общото ни събрание. Очакваме да направим много интересни иновации, както една от тях е тази колаборация с вашият канал Трибуна Манчестър Юнайтед. Трибуна Ман Юнайтед, защото често го бъркат, нали? Казват до Трибуна Манчестър Юнайтед, пък то си е Трибуна Ман Юнайтед. Трибуна Ман Юнайтед, да, извинявай, аз сравнително... Боби Борисов така си казва по студията там, Ман Юнайтед, Ман Юнайтед, Ман Юнайтед. Той никога не казва Манчестър Юнайтед, много рядко. Заслушай го, Ман Юнайтед, Ман Юнайтед и така. Трибуна Ман Юнайтед. Много хора имат и склонност да използват и дори само Юнайтед, но искаме да напомним, че Нюкасъл също сме Юнайтед. Юнайтед, нали, така нататък. Много отбори са Юнайтед, да. Дори нито един от нашите два не е първия Юнайтед в Англия. Извинявай, хората от Лиц, те се дразнат, нали, играеме с Лиц, пък той коментатор казва само Юнайтед и те хората асоциират Юнайтед с Ман Юнайтед, а те и Лиц. Юнайтед много се дразнат, аз имах така един приятел, викаме, той ще казва Юнайтед, бе, и ние сме Юнайтед, бе. Както и да е, случва се. Не, напълно разбираемо е, защото в крайна сметка нито в Лиц, нито в... По-скоро единствено бих възприел дразнение на човек от Шефилд, фен на Шефилд, тъй като Шефилд са първия отбор, който е основан Юнайтед. И там е единствено има два отбора, нали, Шефилд Уенсди и Шефилд Юнайтед, както Манчестър Сити и Манчестър Юнайтед. И заради това, може би, при Манчестър Юнайтед е възприето да се казва Юнайтед, за да се направи разлика за кой отбор говориш, тъй като и двата са Манчестър. Нито в Нюкасъл, нито в Лидс няма втори отбор, който да е така със същото име. Но да, това е тема, може би, за по-нататъчно видео. Имаме още мачове. До края на сезона пак ще играем. Трябва да споменем, че аз лично ще ходя на следващия матч, който е между нас и вас, на 1 април. Очаква се всъщност тази седмица да потвърдят датата, но в седмицата на 1 април ще играем за първенство, като матчът може да се окаже с голямо значение отново и за двата отбора. Вие вече може да сте по-дълбоко в битката за титлата, а ние пък все още се надявам да сме в битката за топ 4, но това ще е и най-историческо за още едно историческо нещо за фен-клуба на Нюкасъл България, тъй като 27 човека ще тръгнем от България за този матч. Като вече сме си закупили билети, стадионът се очаква да е разпродаден до дупка и общо взето един от двата отбора ще търси реванш там, да видим кой ще е той. Много ти благодаря. Много ти благодаря за това гостуване в Сфракаста. Много ти благодаря за това съвместно, то по-скоро не е гостуване с Сфракаст, ми е съвместен проект между Трибуна Ман Юнайтед и Сфракаст, тъй като ще бъде излъчено и в двата канала. Надявам се... То си е гостуване, пък проектът е общ, той е дългосрочен, пак ще го направим, пък вие ще гостувате, ще си разменим местата и така. Абсолютно, абсолютно така. Надявам се и занапред да продължава да е толкова приятен разговорът между фенове на тези иначе вражески настроени отбори. Абсолютно. Успех на всички наши зрители. Пожелаваме едно приятно неделно, приятен неделен следобед с финала за Купата на Лигата и хубави емоции, независимо кой отбор поддържате. И нека по-добрия победи, както гласи така приказката, дано да се насладим на един готин матч. Дано. Чао от нас!